ето ги. Тате още е тука. Потопи се. Ей тук. Оле, това е кит, тате, това е кит. Михале, това е кит или акула? Двамата дръжте въжето. Що? Ама окей. Михале, това е кит! О, два! Два китове! Оле! Тата кит ли е? Да. Михале, дръж се. Ако ни удари... Служете си жилетки. Що? Служете си жилетки.